Сега ще поканя колегите от Амилум. Първо искам да им благодаря, че всяка година те са тук. Активно се включват, подкрепят този форум. И аз не спирам да повтарям, че това е един изключително силен работодател. Това е, знаят, част от вас знаят, това е първата приватизация в България. Май месец 93-та, ако правилно помня. Така ли е, Светло? И още след четвъртата година менеджмента беше само български. Нещо повече, много от българите, които се развиха като успешни менеджери в Разград, в Амилум, тръгнаха да управляват позиции извън България. Но това, което пряко касае днешния форум, когато влезете в сградата, административната сграда на Амилум, вие ще видите, че Амилум България в Разград е номер едно в здравословни и безопасни условия на труд в цялата група. А те вече са, така след няколко преструктуриране, вече са част от Archer Daniel Midland, т.е. това е един световен гигант в Agri-Food и безспорно българите сме си написали домашното, те са лидери в тази дейност. Заповядайте, не знам, Нели Петрова или Светлозар Караджов, председател на управителния съвет на Амилум България. Добър ден, уважаеми дами и господа. Първо искам да благодаря на организаторите на този форум, че бяхме поканени да споделим някои от добрите практики, прилагани в Амилум България, които да представим на вашето внимание. Целта на нашата презентация днес е да ви запознаем с практиката, прилагана в Амилум България за безопасни и здравословни условия на труд, свързана с работата на подизпълнителите. Тази програма ще ви бъде представена от моята колежка Нели Петрова. Аз искам само с няколко думи да ви дам малко повече подробности за Амилум България като производствено предприятие, като компания. Ники вече спомена, че това е част от ADM, Archer Daniels Midland. Това е американска компания, която оперира в повече от 40 страни в целия свят, с над 33 000 служители общо. Тя е собственик на 100% от капитала на дружеството и по-настоящем упражнява и менеджмента на компанията. Амилум България е предприятие, което се намира на територията на град Разград. Вече 22 години има производство. Количеството царевица, което преработва годишно, е над 400 000 тона, или това е над 20% от реколтата, която се е добила в България. Основен потребител на царевица в България. Производството, което се... продуктите, които се произвеждат при нас, са нативни и модифицирани царевични шестета, глюкозофруктозни сиропи, кристална декстроза и различни високи малтозни сиропи, също базирани на царевично нишесте. Приходите от дейността за 2015 година са над 290 милиона лева, с реализирана печалба над 35 милиона лева. Броя служители, които работят при нас, са 281 и над 200 подизпълнители всеки ден влизат в завода да работят. Дружеството е сертифицирано по ISO, HAST, BRC, 2NOA, кошер сертификат, халал сертификат и ние преработваме негенно модифицирана царевица. Това е картинка от завода. Както виждате, той е разположен в среда, която е обградена с незаети площи. Малко сме встрани от града, но това ни пречи да работим много добре с структурите на местната власт.
Безопасността, както вече чух от колегите, се превръща не в приоритет, а в ценност. Това е една от ценностната система на Амилон България. С гордост мога да кажа, че за последните 16 години в дружеството има само един инцидент с загуба на работно време, което бяхме постигнали резултат над 5 милиона човек часа за работа без допусната трудова злополука. Не по-лоши са резултатите и за подизпълнителите, в детайлите ще ви бъдат представени от Нели Петрова. Индексът по безопасност е средството, с което измерваме резултатите, постигнати по безопасна работа. Индексът по безопасност е резултат от чисто аритметично изчисление, в което влизат както тежестта на получените инциденти, така и тяхната честота. Както виждате, за последните 5-6 години той е много близък до нула, което означава, че практически се случват само съвсем леки инциденти, които биват рапортувани и отбелязвани с този индекс. Освен тези инциденти, има и друг тип инциденти, които се рапортуват. Това са регистрируемите инциденти, които не са довели до някакво сериозно увреждане на работниците, но все пак се са случили. Там също резултатите са практически нулеви. Същото важи и до инцидентите с загуба на работно време. Виждате само 3 случая общо за подизпълнители и наши работници, като вече казах, че за 16 години за наши работници има само един инцидент допуснат с загуба на работно време. За подизпълнителите резултатите са почти същите. Това е с няколко думи за дружеството. Давам дума на госпожа Нели Петрова да ви запознае с повече детайли относно нашата програма за наистина безопасна работа с подизпълнителите, като едно от условията е и нещата, които искаме да отбележим, че ние не разделяме нашите дейности на дейности с подизпълнители и дейности с наши служители. Всички хора, които работят на територията на дружеството, имат еднакви права и еднакви задължения спрямо дейностите по безопасност на труда. Благодаря ви за вниманието. Здравейте, уважаеми колеги и уважаеми гости на тази конференция. Аз също искам да благодаря на любезните домакини, че за поредна година ни дават възможността да споделим своя опит на този форум. Още по-важното тук е, че ние имаме възможността и да почерпим от също така вашия безценен опит и вашите добри практики, които вие също споделяте. Така че благодаря. Днес ще ви представя накратко нашата програма за осигуряване на безопасни условия на труд на подизпълнителите, които работят в Амилон България. И освен това ще ви разкажа за някои от инструментите, които използваме при нас и които сме въвели. В продължение на статистиката по безопасност, която господин Караджов представи в предходните слайдове, тук има няколко други показатели, които ние следим, ключови индикатори, свързани с безопасността. Един от тях е потенциалните инциденти, които се случват с нашите подизпълнители и служители. На този слайд е показана само статистиката, която е свързана с подизпълнителите. И тук може да видите, че за 2015 година при нас има регистрирани 85 случая на потенциални инциденти, т.е. избегнати инциденти. И до момента на 2016 година, до днес, случаите са 34. Т.е. това са някакви случаи. Следващият индикатор, който ние следим, това са докладваните небезопасни поведения и условия.
докладвани от подизпълнители, които работят при нас. Тези неща, които са забелязали, които са направили впечатление. Ние сме предоставили възможност те да имат инструмент за докладване на тези небезопасни условия и поведения, защото нашата цел е да ги отстраним, за да можем да избегнем случването на потенциални инциденти и на истински такива. Аз съм говорила и в предишни презентации по какъв начин се осъществява това докладване на небезопасни условия и поведения. Използваме малки тефтерчета, в които всеки един подизпълнител има възможността да напише това небезопасно условие или поведение, което е забелязал. И ние имаме ангажимента да ги разглеждаме всеки ден и да проследяваме отстраняването им. Тук също виждате на този слайд, че нашите подизпълнители работят вече около 1500 дни от последния инцидент без загуба на работно време и това се равнява на над 2 милиона часа. Края на месец септември нашите подизпълнители постигнаха този великолепен резултат. Така, тук е представена блок схема на целия процес, който започва от идентифицираната нужда от избор на подизпълнител, отделните етапи, през които преминаваме, докато изберем подходящата фирма подизпълнител и до самия край, до приключване на договора с тях. Какво правим, как са организирани нещата при нас? Когато се появи нужда от избор на фирма подизпълнител, отдел снабдяване изисква от различни фирми подизпълнители да предявят интерес, като за целта изпраща с всички останали документи за попълване един въпросник към самите доставчици на услуги, в случай подизпълнители. Този въпросник е доста подробен и в него ние изискваме информация, която е свързана с безопасността от самите подизпълнители и тяхната история в рамките на примерно последните 5 години. След получаване на тези формуляри, ние изготвяме формуляр за оценка на подизпълнителя, като предварителният избор се прави от сформиран екип от наши колеги, от свързани с съответния проект, отдел снабдяване, отдел безопасност, отдел финанси. След направения предварителен избор, отдел снабдяване изпраща искане за оферта, и това искане задължително е придружено с един голям документ, наречен наръчник по безопасност за подизпълнители, който съдържа всички наши изисквания за безопасна работа на територията на завода. Той е неразделна част от сключените договори с подизпълнителите. След окончателния избор следват обучения по безопасност на труда. Това е първоначалното обучение, то е под формата на филм за начален инструктаж, който е с продължителност около 30 минути и е много интересно направен, изготвен и съдържа примери реални от работата ни в завода, които са свързани с различните процедури по безопасност на труда. След което следва изпитен тест върху това, кое подизпълнителите са разбрали на първоначалния инструктаж. Тестът съдържа около 30 на въпроса, като ние допускаме максимум 3 грешки да бъдат направени на този тест. След това следва среща с подизпълнителя, с фирмата подизпълнител. Тази среща е първоначална, на която ние отново коментираме нашите изисквания и правилата, които съществуват на територията на завода. И на тази среща искаме подизпълнителя лично да се ангажира, собственика на компанията, да покаже своя ангажимент и съгласие с нашите условия, свързани с безопасност. След което следва изпълнение на договора, постоянен контрол от наша страна.
Накрая се прави оценка на представенето. Това се прави преди последното заплащане. И ако има нужда, се прави ревизия на договор, ако се налага. В договора са предвидени различни санкции при неспазване на нашите изисквания по безопасност на труда. Искам да подчертая, че това са санкции към фирмата, а не към конкретния служител. Казах какво включва нашия формуляр за подробна оценка. Има предварително определени критерии, като тук се включват не само изискванията по безопасност, но също така и редица други социални аспекти. Наръчникът по безопасност също е придружен и с декларацията по член 18 за съвместните ангажименти от страна на и на подизпълнителя, и на работодателя. И отговорности също. Първоначалната среща, както казах, е много важна с самия изпълнител. Имали сме куриозни случаи, когато на такива срещи подизпълнители са отказвали да работят при нас, тъй като казват, ами ние не можем да изпълним вашите изисквания, те са прекалено високи. Именно за това я правим тая среща, всеки да може да си прецени има ли готовност да изпълнява нашите изисквания или не. Тук има един инструмент, който използваме при работата не само с подизпълнители, но и с служители. Това е един формуляр за оценка на риска. Този формуляр, това е един план за безопасност, се попълва винаги, когато задачата е нерутинна и по-рискова. И той придружава задължителните разрешителни, които се издават, разрешително за работа, акт за огневи работи, разрешително за влизане в ограничено пространство. Това е нещо допълнително. Каква е разликата и какво по-различно има в този план за безопасност? Тук самия изпълнител на задачата, в случая конкретния подизпълнител или технически ръководител на подизпълнителите, той обяснява в детайли какво точно ще направи. Номер 1, номер 2, номер 3. В детайли какви инструменти ще използва, какви примерно скелета, стълби и така нататък, за да можем ние съвместно да изясним кои са критичните ситуации в тази дейност, кои са потенциалните рискове и да набележим мерки за елиминирането им. Като всеки един подизпълнител, който работи по тази задача, се подписва и изразява своето съгласие и разбиране на всички рискове и ангажимент да работи безопасно. Тук има един друг инструмент, който ние сме използвали при големи проекти на територията на завода. В конкретния случай това е прилагане на SBO системата Safe Behavior Observation. Това ще рече, това са наблюдения на безопасно или небезопасно поведение. Този инструмент използвахме преди около 4 години, когато построихме нашия нов цех за кристална декстроза. Това е един електронен файл, който се намира на споделено място в сървъра, до който имат достъп всички инженери по проекта, които наблюдават дейностите на подизпълнителите. И освен това всички мои колеги от отдел охрана на труда и всички ангажирани лица от наша страна. Тук ще видите на графиката различните категории, които се следят. Например, поведение, лични предпазни средства, спазване на процедури, използване на изправни инструменти и така нататък. Като всеки един, който присъства на мястото на задачата, примерно инженер по проекта, след като се завърне в офиса, след като е бил на място на обекта, може да въведе, да напише колко позитивни наблюдения е установил и кои са рисковите поведения. Това се прави примерно в края на работния ден, след като той е бил на място и не отнема много време, нито пък ресурси. А това ни дава възможност ние да установим
Къде точно са проблемните места и кое най-много притеснява работата на подизпълнителите, за да можем съответно да предприемем нужните мерки? В нашия случай с построяването на цех декстроза монохидрат, може да видите, че общия брой наблюдения са над 8000, което наистина е впечатляващо. Като най-много позитивни наблюдения са били свързани с използването на лични предпазни средства, което е много добре. Другия инструмент, който прилагаме при нас, винаги, независимо дали става въпрос за работа по по-сериозен проект или не толкова голям, всеки месец ние правим оценка на работата на различните фирми подизпълнители. Всяка една компания бива оценявана, като тук може да видите различните показатели, по които могат да им бъдат дадени точки за тяхната дейност или отнети точки. Като накрая на месеца се прави тази калкулация и това също е един инструмент да влияем върху работата на фирмите подизпълнителки. И това също ни помага при един следващ избор на фирма, която към момента работи на територията на завода, да изберем тази, която е с най-добра оценка по безопасност. Господин Караджов спомена, че всички наши изисквания са еднакви както за служители, така и за подизпълнители. И нашите подизпълнители прилагат на 100% всички наши процедури по безопасност на труда. Освен това, те са включени на 100% и във всички наши мотивационни програми. Участват и в програмата за вътрешни одити. И освен това, споменахме преди започване на работа, всеки един на 100% всички попълват този тест след гледане на филма. Следващия слайд. Няколко примера за мотивационните програми. С нашите подизпълнители всеки месец ние правим среща по безопасност с всички подизпълнители на територията на завода, където се стегли лотарията за най-добро докладвано небезопасно поведение или небезопасно условие. И всяка седмица ние правим среща с техническите ръководители на фирмите подизпълнителки, за да можем да им дадем обратна връзка за тяхната работа през седмицата. Това, което не е наред, да може да се коригира. И при строежа на последният ни нов голям проект, обект изпарители, можем да се похвалим, че този проект завърши с нула инциденти с подизпълнители. Част от обученията, тук съм дала един пример за обучение по спасителни дейности в ограничено пространство. То беше направено от колеги от МСА и беше валидно и за служители, и за подизпълнители. И последния слайд показва как ние заедно с нашите подизпълнители отбелязваме седмицата на безопасността. На тази снимка може да видите едно съвместно занятие с пожарна и гражданска защита. Това е симулация на овладяване на разлив на химикал на територията на завода. Ако имате някакви въпроси, съм готова да ви отговоря и ви благодаря за вниманието.